130 души, 12 дни и една песен, която още се пее. Това е историята на четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Двама войводи, една идея, героичен поход и смърт на Бузлуджа. Във време, когато България е под османска власт, те преминават Дунава, за да опитат да я освободят. 60-те години на 19 век. България е още в робство. 600 години под османска власт. Но не всички мълчат. Един човек променя начина, по който българите мислят за свободата. Името му е Георги Раковски. Раковски развива нова стратегия. Четническата тактика. Идеята е проста. Малки въоръжени отряди се подготвят в съседните държави – Сърбия, Влашко, Румъния. Преминават Дунава. Влизат в българските земи. Призовават народа на въстание. Раковски има последователи. Сред тях са Панайот Хитов, Филип Тотю, Васил Левски и двама млади мъже от Сливен и от Караджа Кьой – Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Когато през 1867 година Раковски умира, идеите му не умират с него. 6 юли 1868 година. Дунавът. Около 130 доброволци са събрани в Румъния. Подготвени, въоръжени, решени. Войводи са Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Двама мъже и двамата под 30 години. И двамата вече с опит в четническите акции. Според предварителния план, от Сърбия и от Румъния по-късно трябва да преминат и други чети. Замисълът е да се вдигне обща бойна акция. Но замисълът не се осъществява. Четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа е първата. И за съжаление, последната. Преминават Дунава при Свищов. Турските власти веднага вземат извънредни мерки за унищожаването им. Четата е преследвана навсякъде, където стъпи. Започват тежките боеве. Първият голям сблъсък е при село Карайсен. Четата печели, но плаща с убити и ранени. Стефан Караджа е тежко ранен в крака. Загубил кръв, изоставен от другарите си заради нуждата да продължат напред, той пада в плен на турската войска. Откарват го в Русе. Подложен е на разпит, но не предава никого. Осъден е на смърт. Хаджи Димитър води остатъка от четата. Преследван неуморимо. И тогава, на 18 юли 1868 година, идва битката, която ще остане в историята. Битката на връх Бузлуджа, в Стара планина. 300 срещу 18 000 души от турски редовни и нередовни части. Четниците се сражават до последен патрон. Хаджи Димитър е тежко ранен. Според преданието, ранен и неподвижен, той остава в планината. Други оцелели четници го носят. Според едни източници, умира на самия връх. Според други, оцелява няколко дни. Стефан Караджа е обесен в Русе няколко седмици по-късно. Четническата акция на Хаджи Димитър и Стефан Караджа се счита за неуспех от военна гледна точка. Не вдига народно въстание. Не освобождава нито едно село. Но привлича вниманието на цяла Европа. Английски и френски вестници пишат за подвига на българите. Европейската дипломация започва да гледа към българския въпрос. И най-важното. Четата вдъхновява следващите поколения революционери. Васил Левски, който е учил при Раковски и е виждал героите отблизо, продължава борбата. Христо Ботев също. И самият Ботев, на 20 години, пише за Хаджи Димитър една от най-силните български поеми. Започва така. Жив е той, жив е. Там, на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка юнак с дълбока на гърди рана. Поема, която ученици в България четат и до днес. Хаджи Димитър и Стефан Караджа. 12 дни
в българските планини. 130 души тръгват. Малцина се връщат. Но идеята за свободата живее. През тях, през поемата на Ботев, през нас.